Здравейте, уважаеми зрители! Карането и притежаването на мотор изисква както техническа, така и хигиенична поддръжка. Дядо Шадо се върна от една много хубава разходка из Родопите и трябва да го почистя. Бруталната Али пък се дрънка по едни кални офроуд пътища и също се нуждае от една баня. Поискахте да видите как си чистя моторите и да ви дам някакви съвети. Сега ще го направя в това видео. За голямо мое съжаление, гаражът не разполага с течаща вода и единственото, което имам, е тази градинска мивка, която сам си пълня водичка. Не мога да я ползвам за миенето на моторите. Нужен ми е друг план. Тук може да разочаровам много от зрителите, като кажа, че аз моторите не ги мия, а ги трия. Взимам си едно такова праскалце и мека кърпа и започвам хигиенизацията по следния начин. Това нещо размеква всички мушички по предната част на мотора. Напръсквам хубаво и изчаквам 10 на минути да се разкиснат. След това падат много лесно. Перфектна чистота и блясък. Колкото и да е странно, слювата трябва да се измие и от вътрешната страна. Има някои заблудени мушици, които успяват да прескочат и да се размажат отзад. Айде, огледалцата. Тях няма какво да ги чакаме. Ау, вижда се перфектно. Найс. Бъркаме във всички тесни пространства с кърпата, уредите, таблото, хрома по кормилото. Всичко се избърсва и лъсва. А с людата трябва да се внимава и да се използва мека кърпа, за да не се надраска. По подобен начин се справяме отзад. Само че няма нужда да чакаме нещо да се разкисне, а директно забърсваме прахоляка с влажната кърпа. Ей, дисагите колко прах са хванали. Лекуваме го с водичка. По отношение на резервоара и седалките, може и тях да си ги пръснем. Те са чистички, но не пречи да се освежат леко. Заслужава си да отделите внимание на всички такива лъскави алуминиеви и хромови елементи. Когато се лъсне хрома, изглежда страхотно. Тръбите, всичко. А когато парцалчето стане достатъчно мръсно, е време да почистим каплите. И гумите. Преместваме се отзад, където нещата изглеждат още по-мръсни. Тук винаги се събира много кал, която хвърля задната гума в кардана и окачването. Много бързо се справяме и с нея. Ето виждате, цък, тръбите. Чудесни. Дядо Шадо е чист и готов за път. 90% от случаите именно така ги почиствам. Без излишно престараване, без губене на време. Но има и 10% от случаите, в които моторът е твърде мръсен, да го забършим просто с кърпичка. Кална е задната седалка, гумата, амортисьора, веригата е за чистене и се нуждае от поливане с маркуч. Това ще се случи сега с бруталната Али. Но тъй като тук нямам вода, отивам до другия гараж. Слагам каската и потеглям. Забелязах, че е останало масло, когато съм го сменял и затова с малко меглио. Тук между другото има нарисувана MV Agusta. С малко обезмаслител. Трябва да напръскаме и да забършим. Да, все пак двигателят е топъл. Макар и кратко разстоянието, бензиновия двигател се загрява бързо. И особено тръбите. Същото правим и покрай пробката. Започвам с тази операция
за да мога след това, като го измия, да изпада всичко. За същинското почистване ще ни трябва маркуч с не много силна струя, мека четка, гъба, парцал и един автошампуан. Останал ми от Бог знае кога. Мотора не е проблем да се мокри, но не трябва да се мокри със силна струя. Махам ключа. Това нещо се затваря, има клапичка и започвам да го поливам лекичко. Парчето доста боболечки е изяло, както и външната част на огледалата. Мигачите, коловете, радиатора. Както ви казвам, не е проблем да се мокри, но струята не трябва да е прекалено силна. Препоръчително трябва да идва така отгоре, както аз го правя. След намокрене следва измиване. Слагаме малко шампуан на четката и на гъбата. Почваме да търкаме лекичко и внимателно, без много натиск, колкото да опадат мушици и разни калищаци. Гъбата е по-подходяща за такива по-недостъпни места, защото се гъне. Влиза навсякъде, тук покрай амортисьора и разбира се самата джанта, която е негати профила. Айде, измийте я, ако можете, с четката. Никакъв шанс. Разбира се, от време на време поизмиваме това, което сме забърсали. Готови сме. А по автомивките има един лав, ако не го знаете. Не е важно как ще я измиете, а как ще я изтриете. Затова с една мека гюдерия попивам всяка капчица, за да не остави следи. Финално устройстване с кърпата и я местя да изсъхне на слънце. И то най-вече седалката. Добре, че изгря. 10 минути на слънце, седалката е суха и отивам обратно към гаража да чистим веригата. В мотогаража сме и почистването на веригата започва с повдигане на стойката. Подлагам картон, да не цапаме плочките. Мръсна работа е чистенето на веригата, но трябва да се прави редовно. Почваме с какъв да е спрей за почистване. Става и с бензин, става и с WD-40 и с много други почистващи препарати, но тези са си специализирани за тази цел, така че ги предпочитам. Така, този спрей приключи, но ние не сме. Тепърва почваме да чистим от едната страна, от другата, тук е по-важно, от външната страна, хубаво, бавно и внимателно през всеки един сегмент и после от вътрешната. Това отнема доста време, така че ще се видим след малко. Натърках я добре, сега отварям нов флакон и започвам да измивам хубаво. Как пада! И в този олей, през който минава веригата, защото се събира немалко мръсотия и тук. Така, всичко изтича, кафява вода. Що ме кафява, значи имало какво да измие. Бавно и внимателно си почиствам пиньона. Всяко едно зъбче. А докато чакаме самата верига да изсъхне, защото не трябва да се смазва веднага след като е напръскана, ще ви попитам, знаете ли как да разберете дали е за смяна? Ако я хванете тук по средата, опънете я със все сила и ако успеете да я отделите от пиньона, това означава, че е твърде разхлабена и трябва да се смени.
В случая едва помръдва. Тази верига има още много километри. Веригата е изсъхна и е време за смазване. Раздрусваме добре смазката. И сега, приятели, къде да пръскам? Най-удобното място е тук отгоре. Но верига не се пръска отгоре. Не се пръска и отстрани, нито пък се пръска тук по средата. Това, което трябва да се смаже, са ето тези свързващите звена. Няма нужда да се клепоти цялата верига. Правят ги от неръждаваема стомана, така че трудно ще ръждяса. Не че е невъзможно, но е трудно. Отдавна никой не я омазва цялата, а единствено там, където се съединяват отделните елементи. Завъртаме я, да си намерим, ето го, да си намерим маркера. Този е по-различен елемент. Тук е съчленена веригата и започвам от тук. Поставям спрея над звената, гледам някакси да не се мърда много. Натискам и почвам да въртя. По-удобно става, ако има някой да ви върти гумата, а вие само да пръскате. Но тъй като няма кой да ми помага, се справям сам. Стигаме до маркера и започвам да пръскам от другата страна. Стигаме до маркера и приключихме с пръскането. Забелязахте, че доста грес хвърча наоколо. Всъщност се смаза не само свързващия елемент, който се е притеснявал, че ще му ръждяса веригата, вече знае, че и наоколо се разпиля достатъчно много грес. Именно затова не пръскаме навсякъде, а само където е необходимо, така или иначе то се разнася. С чисто бяло парцалче вече може да оберем ненужната грес. По този начин разнасяте, ако има някъде повече, и наслагвате, ако има някъде по-малко. А вътре, в самите звена, няма как да я избършите. Тя вече е влязла и си върши работата. Парцалчето изяде порядъчна порция грес, доволно мръсно е и това гарантира, че след като го подкарам, няма да го хвърлям целия в масло. Както повечето колеги, ако сте забелязали. Аз обичам мотора да ми остане чист, след като съм го измил и гресирал. Финално забърсване, защото все пак при чистенето пада върху джантата и върху гумата. И обявяваме почистващата мисия за успешно приключила. Кажете ми, хареса ли ви видеото, полезно ли ви беше по някакъв начин? Ако не, вие как си чистите моторите, какво правите по-добре? Аз не съм по излишното престараване. Трябва да се свърши работата и да се кара. Затова стига толкова гаражни тъпоти. Довиждане, до нови срещи. Аз се мятам на дядо Шадоу и уху! Ку-ку!